От 2012 година до сега мълчуганите в детските градини на Добрич са намаляли с 352. Една трета от тях са от забавачките с номера 11, 29 и 33. Затова заместник-кметът доктор Емилия Баева внесе предложение за сливане на тези градини с други три. Тя подчерта, че децата си остават в същите сгради, а промените са чисто административни. Процесът на преобразуване ще оптимизира числеността на персонала в детските градини, чрез закриване на свободните щатни бройки за длъжност директор и пренасочване на учители и помощен персонал в другите предучилищни заведения на територията на община град Добрич. Чрез преобразуването ще се постигнат и икономии, които ще позволят да се вдигнат учителските заплати с задна дата от 1 септември. Група майки на деца, посещаващи 33-та градина в квартал Рилци обаче, се обявиха против сливането на две групи в една. Местната администрация се аргументира с факта, че при 30 записани деца, 14 реално посещават градината. Питам ви, 30 деца с един възпитател в 4 възрастови групи, този възпитател ще може ли да предаде заложения план? Няма да може. От това какво следва? Още деца преместени към града. Опасенията на родителите са, че при смесена група ще има допълнителен отлив от детската градина в отдалечения квартал и тя ще бъде закрита. От друга страна, не всички имат възможност да водят децата си на забавачка в Добрич. Според законовите разпоредби обаче са необходими поне 34 деца за разкриване на две групи. След дълъг дебат и преговори беше постигнат консенсус за 9 деца от предучилищна възраст да бъде назначен отделен трети учител, който да ги подготвя за първи клас.